Това, което се случва днес в залата на Народното събрание, е ярък образ на управлението на ГЕРБ и на лицето на Бойко Борисов. А то е следното. Първо, министър-председателят Бойко Борисов нарушава системно Конституцията и законите на страната. Ето, Конституция и Правилник на Народното събрание. Уважаеми господин Дончев, който отсъствате, вие с какво пълномощно представяте тук кандидатура на здравен министър, след като Конституцията и законите на страната казват, че това го прави министър-председателя единствено и не е допусната друга възможност? Кога министър-председателя Бойко Борисов ви прехвърли пълномощията си на премиер? Вашето предложение, господин Дончев, тук е нелегитимно по смисъла на Конституцията и законите на страната. Второ, министър-председателя Борисов системно руши институциите в страната. Не за първи път, но сега е изключително ярък образ, защото се приема член на кабинета му. Той зачерква Народното събрание като институция в България, и то най-висшата в парламентарната република. После, не се сърдете, че парламентът е с най-ниското доверие в страната. Не ви ли е унизително, бе, колеги от ГЕРБ? Вашия министър-председател вас не уважава. Оставете опозицията. Вас не уважава с присъствието си. Да не споменавам какви определения ви е давал като народни представители. Нарушава Конституция, руши институции и е страхлив. Защо не е тук да отговаря на въпроси? Винаги, когато стане напечено, този човек се крие. Много е добър на снимки, на усмивки, на прегръдки, на пиар. Но когато трябва да се носи отговорност, се крие. Питам го задочно, защото знам, че ни гледа. Господин Борисов, защо посочихте доктор Петров за министър, след като от март месец 2017 година знаете за проверката на Сметната палата и за проверката на прокуратурата? За това, че е сключвал договори, с които е облагодетелствал близки до семейството си хора. Вие сте го знаели и въпреки това сте го предложили. Ето още един елемент на лицето на ГЕРБ и лично на Бойко Борисов. За вас, колеги, конфликта на интереси, облагодетелстването от властта нямат никакво значение. Това за вас е нещо нормално. Видяхме го при шуробаджанащината, видяхме го при Кумгейт, видяхме го при Делян Добрев. За вас няма никакво значение, че някой се облагодетелства от властта. Дори и заради това той заслужава висок пост. Втори въпрос, господин Борисов. След като подаде оставка доктор Петров, масово и експерти, и лекари, депутати от ГЕРБ, и министри от ГЕРБ, казаха, че той е станал жертва на игра на лобита в здравеопазването. Вчера, когато обсъждахме бюджета на Здравната каса, доживяхме депутат от ГЕРБ, от Здравната комисия, да каже: тук в залата не присъства министър на здравеопазването, защото в здравеопазването има много интереси. Това беше казано от тази трибуна. Господин Борисов, защо приехте тази оставка и чий интерес обслужихте с нея? Ако тезата, че доктор Петров е жертва на лобистки интереси, то вие чии интереси обслужихте, като приехте тази оставка? Ей, за това го няма тука. Защото трябва да каже защо го назначи, след като е в конфликт на интереси и му тече прокурорска проверка, и защо го освободи, след като си натиснат от лобита, и кои са тези лобита. Това не го казваме ние, вие го произнесохте, че е въпрос на интереси. Какво предлагате с кандидатурата на господин Ананиев? Ами нищо. Той и сега е на надзорния съвет на Здравната каса. Той е част от проблема и сега в здравеопазването. Какво ще се промени с избирането на този или онзи здравен министър? За 8 години или за 8 години, колеги от ГЕРБ, сте сменили 7 министри на здравеопазването. По един на година. Какво показва това? Кадрова немощ или министрите се сменят под натиска на това или онова лоби? Ето още една характеристика на лицето на ГЕРБ и на Бойко Борисов. Решенията не се взимат в интерес на системата.
не в интерес на пациентите и не в интерес на обществото, а на това или онова лоби. И което надделее, този здравен министър му слагаме до следващата година. 7 за 8 години. През това време закрити болници, хората нямат достъп до образование, до здравеопазване, умират по улиците, лекарствата на бомбастични цени, фармацевтична мафия и всичко останало. Това, което днес се случва, е обобщение на образа на ГЕРБ, на модела на управление на ГЕРБ и на личния образ на Бойко Борисов.